Здрасти. Къде сме сега, бе, тате? На хижа мечет ли сме? Да. Ето днеска днешното изкачване, откъде ще почнем? От хижа мечет. Ето и старата хижа. Пиеме по едно чайче с моята сладурка и тръгваме нагоре. Тръгнаме базичко от хижата, нали, тате? И очакваме 3-4 часа, е така без напрежение. Да сме горе, ще ви показваме гледките по пътя, боровинките и така нататък. Макар и на това видео малко трудно да се вижда. Ей, там почваме ние да виждаме цялата прекрасна Витоша. А то е една готина поляна над хижа мечет. Ето оттам почва и самия парк. Рио от табелката. И нагоре е забранено за джипове, само за пешеходци. Ето, тук се вижда. Също сме на черен път. Здравей, Иве. Айде, тате, продължавай нагоре. Хубавото на пътеката тук е, че не е пътека, а си е направо черен път. И другото хубаво нещо е, че вече клека е достатъчно висок и когато вървите, няма директно слънце, въпреки че нагоре ще стане доста по-голо и доста по-топло. Но пък ние сме тръгнали сравнително раничко. Ето е. Къде си, бе, тате? Айде. Продължаваме ли, тате? Да, айде. От тук вече има перфектна видимост към селата Голедарци, Маджере и Мала църква. По-голямата част от Лакатишка рила, надолу язовира. Обаче вече Марадянта се вижда в дълъчината и е леко тъмничко. Едва ли нещо, за съжаление, ще видите на видеото, като е твърде далече, но все пак. Да, ей там. Ей там, къде, бе, тате? Покажи. Къде е? Ей там. Айде, качи се на камъка и ти гледай. Един час ходене. Може би една четвърт от пътя. Ходиме си супер бавно, приятно. Въздухът е перфектен. Още не е чак толкова топло. Въпреки че сигурно вече има към 18 градуса. И така, продължаваме нагоре и ще ви покажем още гледки към Витоша и към езерата, към Лопушка. Ето вече почваме да катерим с същинския баир. Къде вече наклона става по-голям. Но пък за сметка на това, отдясно почва да се показва циркуса на 7-те Рилски езера. И от тук да се вижда след малко и Лопушкия връх. Сега ще ви го покажа. А това е най-сладкото планинарче на света. Да, снимам те, тате. Е там отсреща полянката е за Кирица, 7-те Рилски, Лопушкия клек. Ето ви самия Лопушки връх. Ето ще почине малко и продължаваме. Нали, тате? Хайде. 10 метри почиваш. Давай, планинарче. Некви факти, които може би всички знаят за мечети, за този път, по който ходим. По принцип е правен от по време на цар Фердинанд и княз. По време на княз Фердинанд. Като това, вероятно, са го правили пленници от Междусъюзническата война, ли се пада? Точно така, сърби, най-вече, които са копали всичко това на ръка и отстрани са слагали, дето се казва, то не е зидария суха, ама подреждали са камъните, за да може пътя да не пада. Фердинанд го е правил това за братовчеци кайзера, затова другия път, който е през Рила
нагоре към Завратица, Кайзеровия път и към хижи Гранчар, е Кайзеровия път. А този остава, може би, с името си Фердинановия път. Като се предполага, че би трябвало да е проправен чак до Рилския манастир, но ще ви покажа горе докъде стига. Ето вече излизаме на правата, от която се вижда малкия мечит. Вляво е Будачки камък. А тът е малко жижи почине. И вероятно имаме още час и половина, два. Е така, в спокойно темпо. Погледнем надолу. Вече всичко е в мараня и далечина. Ето ни на малък мечит. Ето това отсреща го водят върх малък мечит. По принцип. Ето надолу града и селата, Страшна кръста, а отгоре се виждат няколко хищни птици, чуваме ято пчелояди, просто е много красиво. Тук, малко преди малък мечит, почват преките пътеки, но те са малко труднички са и са стръмни. Стръмни, защото пресичат директно, докато пътя се вие змеобразно или ески. Но ще продължим по пътя, а който има достатъчно крака и сила да минава през преките пътечки, ще спести поне половин час. Ето и връх малък мечит от един друг къгъл от пътя. Ето е ивенцето. После може на връщане да минем да си направим някоя снимка там, нали тате? И вече прекрасната чиста гледка, няма кьорово облаче. Прекрасен ден, а е там чак горе е връх мечит. Тази страна, Расов Рилски клек, ох, стъпих на крива. Е Будачки камък, целият в Расов Рилски клек. Да не би да идва този, я да имаме кой идва. Идва някакъв джип. Просто тук не трябва да има джипове, ева. Да видим кой е това. Там долу, в горичката, е хижите двете мечит. Ето тук е малък мечит. Нещата вече са от доста височко. Гледам, че отдолу вече идват хора. До момента, ето моето планинарче. Направо ми изоставя колко бързо върви. Давай, тате! Вероятно. И имаме още някъде един час за спокойно ходене. Връх мечит. Който е познат като връх Медарник. От няколко години имаше такава смяна на имена. Но за хора като нас, които сме си от региона, винаги си остане връх мечит. И хижата си остане мечит. Общо сето. Сега приближаваме Будачки камък. Сега ще го покажа. Ето там горе е връх Будачки камък, който от него надолу може да се ходи по ръба, по билата, до Мала църква, до Костенкините скали, а оттам има винос към Мусаленския циркус и връх Мусала. Е, сега ви имя на името, колко си хареса. Идвай, тате. Колко си хареса тази гледка на там.
Даже тича ивката да гледа натам. Колко е готино тук. Ето ви водачки камък, а там се вижда мусала, пчелино, скакавците. Направо е приказно. Чате, не чак натам, ела е тук. Ето тук вдясна. Ето една скална ляставичка, предполагам. Идете си поседна. Ето насреща. Не знам колко се види с видеото, но насреща, ето там. И езерото Юзола. Тук са ми казвали, че има доста интересна пътечка надолу, но само като гледам наклона, ми е лошо да си го помисля. Ето и това там долу е дерето на Лева река, която се влива в Леви Искър и става от нея. Ето натам е начинът човек да се качи, може би, на пчелино, който е това. И там почват скакавците. Малкият скакавец, големият скакавец е там горе. Просто е прекрасно. Какво ще кажеш, тате? Много е яко. Много е яко. Къде? Много ми хареса, нали, тате? Да. Ето ми мене. Ето там отреща и връх мечит. Ето там. След половина и час сме там. Ето вече и покривното е езеро Юзола и зад него горе височината е връх Погледец. Ивето па, тук по камъните, види камъче и сяда. Будачки камък. Всичките върхове. Мечито е там горе. Има да лазим още един час. Тук полянки разни. Дет никога не съм бил на тех. Е там на Лева река една. Е горе някакви по-лъви. Такива баири. Некой ден е от там. Човек е от тук. Трябва да се качи до пчелино. От това е много злобен клек. Голям. Значи, ако има човек, който не се е качвал на мечита, това му е от най-големите грешки в живота. От тук едва ли може да видиш толкова планини и цивилизации на едно. Общо взето имаш Рила, Верила, Стара планина, Средна гора. Направо е страшничко. Ей, лакатишка Рила надолу. Приказно е. Ей, то завой тия камъни как са редени на ръка. За да не... Ей, тук всичко това е редено от тези сигурно сръбски затворници. Бъднопленници. А сега да ви покажа моето физиономия на 360 градуса. Възикам се. Ето ги там езерата. Ето по-отблизко вече е Лопушки връх. Тук Лопушница. Ето отгоре трябва да се качим за връх мечите. Малко става, нали, тате? Но уморена ли си? Малко. Малко, добре. Малко младже. Ето ви гледки и надолу. И самия път. То си е черен път. Долу язовира. Пак ви казвам, това е място, което зарежда душата. Ето и поглед от тук към връх Погледец и долу е Юзола. Скакавците. Ето е там надолу. Ето още туристи. Е надолу в дъното е Самоков. Водачки камък. Ястребец. Даже оттам се вижда и Май Шатъра в дълчината. Ето единия близнак. Не, и двата са се показали. Зад мусала. Thank you.
Отминаваме мечит, който е тук отгоре. Голям мечит. И отиваме там към Лопушница и към пътя за надолу за Кобилино бранище, за връх. За другия връх, съседния Лопушки връх. И си ходим до надписа на Фердинанд. Ето ви връх мечит от тази гледна точка, малко преди Лопушница и надписа Фердинанд. Ето и поглед на там към Мусала, към Ястребец. И там е. Колко пъти си била тате на Мусала? Три пъти. Вече три пъти, да. А на колко си години? На 9. Значи на 7, на 8 и на 9. Така ли беше? Да. Всека година. Браво. Айде, тати, още маличко. Долу е тази широка полянка. Е Кобилино бранище. Т.е. самата поляна голямата. Заслона, който другата седмица някакви пичове офроли си го оправят. Оттам тръгва и пътя нагоре се качва към Рибните езера, а надолу към Сухото езеро и към Рилския манастир. Разправили ли са ми, че старият път до манастира и минава през долината на Мала църква. Ето оттам, право тук отдолу, покрай Лева река, покрай Леви Искър и право надолу през Мала църква до Самоков е бил пътя до манастира. Невероятни красоти, ето и там Юзола. Тази за мен е по-красивата част от Рила, въпреки че и другата е супер. Ето оттам. От другата страна е тиха Рила. Също е много красиво. Ето и е почта. Малко е в окаяно състояние. Иначе е било дялано точно до почта с камъни, но Иван Тавчиев е бил издял. Но с времето не се вижда. Камената е точно е тук. Къде е другата? Да. Виждаш ли го точно до табелата? Как камъка е било дявано тате. Фердинанд заедно с братовчеци Кралско Виселчиско Херцог Роберт Орлеански, полковник Марков, Княз Стоянов, барон Евра, поручик Даскалов, сестрински 80 души войници преминаха Лопушница на 2 юни 1899 тата. Отминаваме мечит, отминаваме Лопушницата, където и покахме тук що табелката и продължаваме. Ей, там е Лопушки връх. Ще ходим още малко натам, за да погледнем надолу по-красивата част, лявата от това. Ще седнем да обядваме някъде тук. Вече е 1 часа. Красивия Лопушки връх. Ето ни и нас със сивето. Ох, разхълцвам се нещо. Защото ми се пия вече още вода. На мен не ми е спирам. Така че да спирам да ви приказвам малко. Айде, тате, сядаме ето тук. И ето е нашата гледка. Обедната ни гледка. И почваме да папкаме. Лопушки връх. Долу е Кобилино бранище с двете. Кобилино. Кобилино по пернишки. Кобилино. Кобилино бранище. И на там погледец. Красота. Ето и долу. Ето се вижда малко от пътя, който се вие пак като змия. Слиза там долу и продължава към манастира. Сега ние ще папкаме малко. Ето и един час и тук да поседиме на северната страна. Да погледаме толкова тате. Близо час седим от тази. Тръгваме си вече надолу. Мечито става е там отзад. Ето я вече и на север гледката. Долу всичките, дето си ви показвам. И ми тръгваме си надолу лека по лека. Защото е вече 3:30. Се надяваме до 6 да сме на хижата. Там моя брат с джипа да ни вземе и да си ходиме. Сайд 2 е един от любимите ми моменти. Ето ги малкото геройче. Болят ме краката. Боле ли краката?
И приключваме на хижа Мечит. Чао! Само да погледнем колко километра беше цялото. Надолу по преките пътеки. Ядаме колко ще покажа. 16 км. Тич не е малко за дете на 9 години и баща 130 кг. До ново виждане.